Да, Яшко, Яшко. Да, много е страх. До яде. Не, страх ме, ти ме хапи. Не, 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 не. Не, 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 не. Страх ме. То пък страх от малка гръскане. Хайде бе, трябва ти малка гръскане. Той гладе. Ама не иска малка гръскане. Значи... Не ме праскай! Да ме главата да ме спукни. Няма да се спукни главата ти. Ще ме спукни. Как ще се спукни главата ти, като няма... Ще ме спукни. Няма да се спукни. Ще ме спукни. Съм му спукна нея главата, като бяш се. Нега. Той е много страхов. Да. Айде тук пускам. Да. Те са тук се заеде. Типа, буда ли съм? Не съм буда. Аз съм момиче. Типа, ти съм момиче. Ти няма нож. Как си момиче? Хайде тук пускаме долу, защото му срях от ръсканията. Добре, фанахте. Спокойно. Не! Що го направи? Че не го направи? Тук сложа му главата на Фреди. Ах, че малко. Уау, не съм аз виноват. Ау! Защо го направи? Трябва да пади. Той ти малко. Разбираш ли? Значи това. Да. Значи това. Трябва ми телефон да го звъня. Чакайте те. Що с мен? Трябва да бягам по-бързо.